Здравейте и добре дошли отново в канала Garden Utopia клипове. В видеята на този канал отговарям на въпроси от видеята от основния канал The Garden Utopia, както и видеята публикувани на този канал. Сега ще започнем точно с това видео от предходната седмица. Как се съхранява ябълков оцет, как се заземяват хортензии, качество или количество при видеята. Това беше заглавието. Опитвам се да правя заглавията, така че да привличат вниманието с някои основни въпроси, които са разпределени в цялото видео, но като цяло тези видеа имат глави, т.е. можете да прескочите към въпроса, който ви интересува. В описанието на самото видео можете да видите изписани целите глави, но и по тази червена лентичка, където се вижда напредъка при гледане на видеото, там също можете да прескачате напред или към въпроса съответния, който ви интересува. Един въпрос съм извадила от видеото, което беше през миналата седмица, и то е на Меги относно заземяването на калите. От това видео разбрах, че не вадиш калата. Аз закупих 2 товалята от Kaufland, много бързо прецъфтяха и започнаха да засъхват, и за да предотвратя това ги засадих в земята. Те развиха доста листна маса, но не цъфнаха повторно. А сега не знаех какво да ги правя, следователно когато ги премахнах, видях с грудки луковици и едната я оставих на сухо и хладно, а другата засадих в саксия и прибрах вътре. Тази прибраната, листата и сега са сухи, а почвата мокра. Предполагам, че мога да ги съхранявам сухо и студено до пролета, или е най-добре да ги върна в земята в градината, като луковиците на лалетата. Как би ми посъветвала какво да направя? Има на основния канал видеото за заземяване на калите от миналата година. Беше успешен метод при мен. Всички грудки или луковици си оцеляха и успях да ги засадя тази година отново в градината. Тези, които ги бях оставила в градината, си се върнаха тази година. Не бих препоръчала да се съхраняват в саксия с мокра почва. Да има влага, да е мокро около тези грудки, и принципно препоръчаната температура на съхранение, да, точно хладна, някъде около 10 градуса, най-минимално 5 градуса, но 10 градуса би било оптимално, т.е. в неотопляема стая. Може би мазе, някакво помещение, стая от къщата, която не е отопляема. Температурата там няма да падне под нулата, но ще бъде по-подходяща за съхранение на тези грудки или луковици. Също така при мен във видеото, където ги заземявах, ги бях извадила от почвата, бях ги оставила за няколко дни да изсъхнат в гаража, в пликчета, така че да няма мокра почва около грудките, около луковиците, и след това вече в тези пликчета ги прибрах в мазето. Това бих препоръчала и за съхраняване като цяло, да не бъдат в почва, или ако са в почва, да я оставим да изсъхне тази почва. Не трябва да бъдат в саксия, където почвата е мокра, докато нямат листа. И вече през пролетта, мисля, че бях показвала отново на канала засаждането им, тук събуждането на тези грудки или луковици, вече си тръгваше растеж от тях в средата, си тръгваше там, където почват да се развиват. Но не съм имала проблеми с тяхното съхраняване, доста лесно беше, не е имало изсъхвания, някакви спарушвания, просто е важно да не изгният, за това не трябва да има влага при тяхното съхранение, и също е важно да не измръзнат. Ако са на по-топло, могат да изсъхнат по-бързо, ако са в отопляемо помещение, и също така пък да се развият по-бързо, да започнат да пускат листа при това затопляне. Въпреки че те горе-долу си знаят периода на покой какъв трябва да е, за да имат енергия следващата година отново да развиват листа и да цъфтят. И така преминаваме към въпросите от видеята от предходната седмица на канала The Garden Utopia. Първото видео за заземяване на зеленчуковата градина, потребата на декоративни растения. Малко скучно стана с цялото това засаждане, но се надявам да имате някакви ползи, особено начинаещите от вас, които така с множеството засаждания могат да видят как се повтарят процесите, къде някъде е различно, например като прекалено силното вкореняване, завиването на корените по стените на сада и подобни. При кои растения можем да си позволим по-малки дупки да изкопаем, при кои трябва да спазваме препоръките и наистина да внимаваме малко повече. Така ще започнем с първия въпрос, който е на профил с цифри и букви. Здравей, Деси, по твоите препоръки си посях виолки за пръв път, станаха прекрасни, засадих ги, мисля да засадя хойхери и хуйхерели, но не зная дали не е късно вече към днешна дата. Сподели опит, това е преди една седмица. Аз до вчера засаждах още хойхери, хуйхерели, вече всички са засадени при мен, защото са в сенчестите части, но сега ще продължа с растенията, които са за слънчевите части. Докато не е замръзнала земята и може да се изкопае дупка, може да се засаждат растения. И принципно е по-добре, и препоръчвам аз, да бъдат засадени в земята, отколкото да презимуват в саксийки. Ако те първо мислите да поръчвате, по-добре отложете поръчка за пролетта. Но ако имате вече растенията при вас, е по-добре вместо да са в саксийки, да ги засадите в земята. Ако пък нямате възможност да засадите, струпате саксийките на едно място, някъде, където е по-защитено във вашия двор, до ограда, нещо такова, за да може да са на едно място, да са малко по-защитени от студените температури, тъй като в саксийките корените са над земята, тези саксийки са малки, в повечето случаи не са някакъв голям съд, можете да натрупате около саксийките почва или пък да вкопаете
саксийки, примерно 10-15, изкопавайки на едно място да вкопаете растенията с саксийките в земята, за да има малко повече изолация. Това принципно при многогодишни и студоустойчиви растения като хойхер и хойхерели не е необходимо, но дава малко повече защита, ако пък зимата се окаже много студена. По този начин предпазваме корените. А това, което най-вече предпазва корените, е да не бъдат оставени да засъхват. Дали в саксийки, дали насадени в земята. Важно е растенията през зимата, които не са вкоренени в нашата градина от години, да не остават да засъхват техните корени. Това засъхване при минусови температури и сухи корени изобщо не е добре за растенията. Но иначе за засаждането аз продължавам и най-вероятно до края на ноември ще имам засаждания тук в градината. Времето също се очертава много хубаво, прекрасен есенен ден беше днес, слънчев, утре даже още по-топло, около 20 градуса се дава при нас, това на 20 ноември говорим, отлично, много хубаво време. Следващия въпрос към това видео е на Емилия Виденова. Има въпрос свързан с засаждането на луковици на лалета и нарциси. Виждам в мрежата предложения за засаждане на луковици с използване на пластмасова кошничка за поставяне на луковиците. Какво мислите, дали е удачен такъв начин на засаждане? Пластмасова кошничка или пластмасова касетка или някаква метална мрежа, която да обхване луковиците, това е подходящ метод, особено когато искаме да предпазим луковиците от вредители, като сляпо куче, които ядат луковиците. По същия начин, ако се засаждат в касетка или някаква пластмасова кошничка, тогава по-лесно можем да извадим тази кошничка, след като прецъфтят лалета и нарциси, след като листата им пожълтеят, ако искаме да вадим всяка година техните луковици и да ги съхраняваме за летния период и есента да ги съдим отново. Има хора, които си ги вадят всичките луковици. Аз не съм от тези хора, защото нито имам желание, нито възможност толкова много луковици да изваждам всяка година. Но по този начин с вадене на луковиците на лалетата най-вече, при нарцисите те си се размножават в градината, добре се установяват, но при лалетата, ако са по-дълго време в градината, при някои сортове може да се наблюдава едно разделяне на основната грудка на по-малки. По този начин има множество години, в които те изкарват само листа, преди отново да изкарат цветове. Когато ги вадим, можем да проредим, да изберем най-едрите и отново да засадим през есента. Евентуално мога да направя следващата година като показно с вадене на някои от тези луковици, как могат да се съхраняват през летния сезон. Но това е засаждането в кошничка или при засаждането на луковици, ако се положи тази метална мрежа, която е за кокошки, която е с по-малки отвори, рапица мисля, че се води. Това се прави за защита на луковиците от такива вредители, които под почвата работят и ядат или премахват луковиците си, ги складират на някъде. Това е, което улесняват тези кошнички или касетки, също пластмасови касети могат да се използват без проблем. Следващ въпрос към това видео на Маги Ди. Искам да попитам, виждам, че изрязваш таблата на пипера и патлъджана без да вадиш корените и после само мулчираш, така ли? Корените изгниват ли си в земята? Да, при пипер, патлъджан, домат, краставици, тикви, всички земеделски култури, всички такива едногодишни, нестудоустойчиви, които отстранявам преди зимата в зеленчуковата градина, изрязвам стеблата наравно с земята, корена си остава в земята, той се разгражда от една страна, по този начин се подпомага микробиологичното разнообразие на почвата, от друга страна корените при разграждането обогатяват почвата. И на 90% всичко се е разградило до пролета, докато дойде време отново на това място да засаждам. Най-много да има така някое парченце, но това не пречи при самото засаждане. Ние не засаждаме в аптека, не е необходимо да няма нито едно парченце от каквото и да било, когато засаждаме. Това не е нужно. И да, по този начин не твърдя, че е по-лесният начин, но аз така ги оставям, защото когато се изкубват, много пръст, много почва заминава с тези корени. И не смятам, че това е необходимо да се причинява в градината, да отнемаме почва, която реално ще бъде обогатена от тези корени, когато се разграждат там. Следващ въпрос към това видео на Даниела С. Изненадани снега. Не съм подрязвала вайгелите от снега, бяха легнали долу, но ако ги подрежа няма да цъфтят, а да отрежа ли цвета на паникулата хортензия. Канала прави видеа за подрязване на отделни храсти. Да, вайгелата принципно е храст, който цъфти на стария си приръст, защото цъфти доста рано през пролетта. Обаче вече съществуват сортове, които цъфтят и на по-нов приръст. Евентуално, ако се подрежат късна есен, ще цъфтят малко по-късно през пролетта, но отново ще цъфтят. Самото полягане от снега не е някакъв проблем. Стига стеблата да не се чупят. Но дори и да се чупят, ние тогава пак нищо не можем да направим. Това, че са полегнали нашите растения от някакъв сняг, не е проблем.
проблем принципно. При вечно зелените може да бъде проблем, защото може да останат така разтворени при някои кипариси, при туи също, когато не са им силни стеблата или нямат един определен лидер и при сняг полягат, защото са вечно зелени, доста повече сняг се задържа по тях. Тогава това не е добре и с меки връзки, които са за дървета, за овошки, такива ластични меки връзки, могат да се привържат стеблата им едно към друго, така че да не се разтварят. Евентуално след няколко дни ще го покажа на основния канал, когато минавам да си подготвям вечно зелените за зимата. Но иначе при другите широколистни листопадни растения не е никакъв проблем, че са се увели сега някои клонки, освен ако не се пречупват, не се трият прекалено силно едни в други, тогава може да се подрежат, но пък и снега сега не беше кой знае какво по това, което съм видяла. Така че най-вероятно един ден е държал този сняг и след това се е стопил. А за подрязването им наистина е най-хубаво след цъфтежа. Принципно пак ще бъде според сорта. Хубаво е да се знае какъв сорт е вайгелата. Старите сортове, които стават много големи, принципно си цъфтят на стария приръст, но има вече и такива, които, както при хортензия макрофила съм обяснява, цъфтят смесено и на стари, на нов приръст. По този начин не губим цветове. Може да се експериментира, да се подреже една част, да се види следващата година какво цъфти, ако не иска човек да се притеснява в бъдеще. А самите цветове на хортензия и паникулата могат да се подрежат, да, не е никакъв проблем. Принципно не се препоръчва по-силно подрязване от цветовете им сега в момента. Хубаво е така да си презимуват и рано на пролет вече да се подрежат основно, но всички цветове на хортензии. Виждаме и тук зад мен има дървовидна хортензия, Candy Bell Bubble Gum, зад мен има паникулати, дървовидни хортензии. Самите цветове само могат на всичките видове хортензии да се подрязват по всяко време и сега не е проблем. Преминаваме към следващото видео от предходната седмица, поддръжка на овошките преди зимата. Доста бързо трябваше да направя тези операции по въросване, пръскане. И отново забравих да кажа за предпазните средства, които трябва да използвате, когато пръскате дървета или други растения. Очила, предпазно средство за главата, някаква шапка, качулка, ръкавици, дълги ръкави задължително, маска още по-добре. Очила вече споменах, лични предпазни средства са необходими, особено когато се пръска с малко по-сериозни препарати. В случая с варисин камък отново не е хубаво, нали, да попадат върху човек да ги диша, но и при самото варосване аз бях опръскана от всякъде, така или иначе. Това не е добре и трябва да в следващите видеа задължително да спомена това нещо подробно, както и да нося тези предпазни средства. Просто в бързината, в ежедневието, човек пропуска често тези неща. Това не е добре, защото здравето все пак е най-важно. Първи въпрос към това видео на Пенка Стоилова. Син камък може ли да сложа във върта? Тя мисля, че дамата беше написала по-долу, че е видяла вече в самото видео. Да, сместа е от вар и син камък и за пръскане, и за варосване. Гасена вар и меден сулфат или син камък. При самото опръскане бях взела бордомикс, но това е вар и син камък. При варосването може освен вар и син камък да се сложи лепило за дърво, за да е по-трайно това, което варосваме, но при мен след варосването на следващия ден мисля, че започна да вали. Проблема е само, че така се е стекло малко кафяво от самите клони надолу, но иначе резултата от варосването си е на лице. Това е основното при овошките късна есен, което правя е с вар и син камък или меден сулфат. Следващ въпрос към това видео на Лил Скенк. Само да попитам какво точно лепило за дърво се слага във върта в сместа за варосване. C200 видях, че може да се сложи, може да пробвате различни лепила, но лепило за дърво трябва да се води и C200 съм срещала най-често като препоръка, или другото е животински тор, кравешки тор, примерно, оборски тор, също може да се сложи с тази цел, прилепване, но предполагам, че няма да е толкова приятно или по-скоро може трудно да се намери. И другото, което евентуално ще промени цвета, няма да е този бял цвят хубав на цялата смес. В крайна сметка може да не добавяте, както аз също не добавям лепило за дърво, и просто пролетта отново е хубаво да се минат дърветата с тази смес от вар и син камък. Но пък може и да изпробвате. Реално експеримент едните дървета да бъдат с лепило за дърво, другите да не бъдат, и да се види колко е трайно всъщност с лепилото за дърво и има ли нужда изобщо да се добавя. Следващ въпрос към това видео, или по-скоро е забележка, която е важна, е това уточнение да се направи на The Matchless. Варосването не помага за престоплия сезон да не се нагрява стъблото, а предпазва да не се нагрява от към юга кората през зимата. Оттам се получават неприятни напуквания. Да, принципно това, което знаех, е, че варосването предпазва от
силно слънцегреене. Сама си добавих това за лятото и в крайна сметка наистина повече логика има да е предпазването през зимата, когато дърветата нямат листа и от южната страна стволовете са напечени силно, кората на дърветата е напечена силно. Затова е важно това уточнение, че явно това предпазване с варосването е за зимния сезон, а не за летния. Следващ въпрос към това видео на Аделина Дрянова. Прекрасно видео. Ние тази година засадихме 3 овошки. Трябва ли да правя нещо с тях и по-скоро от коя година се варосват, пръскат и подхранват, защото те са малки и нямат и клонки дори. Не е хубаво, не се препоръчва толкова малки фиданки да се варосват. Може да се пръскат с този бордолезов разтвор на половина сила. Тоест пакетчето Бордо Микс, принципно едно пакетче се води за 10 литра вода. Може да се намали на половина. Тоест едно пакетче за 10 литра да се сложи в 20 литра вода или пък половин пакетче да се сложи в 10 литра вода, но може и да не пръскате. Може да прецените според това как вече ще се облистят самите дръвчета, как ще се развият в бъдеще. Подхранване е добре да се направи. Още при самото засаждане се обърква, доколкото знам, животински тор с пръст, може да се подхрани с друг вид тор. Просто пак да се внимава да не се предозира. И пролетта вече също може да се подхрани с някакъв тор, така че дръвчетата да придобият сили. Важно ще бъде тук поливането. Тепърва идната година ще трябва да се следи за поливането, да не засъхват тези дръвчета, да могат да се установят добре на мястото. Затова подхранване и поливане са основните неща. Естествено, трябва да внимаваме да не завидят болести от малки тези дръвчета, но като цяло варосването не се препоръчва. Не знам от коя година. Най-вероятно от трета след засаждане някъде, предполагам, да имат някакъв ствол вече, който да е диаметър поне 5 см. Но можете да потърсите информация и на друго място. Аз имам 4 малки овошки, които не варосвам, но си пръскам с бордолезовия разтвор и другото, което не смея да давам съвети при тях, защото нямам опит в засаждане до сега. Все пак това отнема доста време и грешките, които прави човек, има доста години, докато се покажат. Затова не смятам, че за млади овошки имам достатъчно знания да давам съвети и при подрязване и така нататък. Но за поливането и подхранването е важно да се установят добре на мястото си и да потръгнат да се развият добре. Следващ въпрос към това видео на Таня Ангелова, пак подобно за млади дръвчета фиданки. При тях прилагали се есенна обработка с варосване, бордолезов разтвор. Пак отговорих на този въпрос, че варосване не е желателно да се прави, но бордолезов разтвор може с половина сила, на половина сила да се напръскат. И трети въпрос подобен има към това видео на Милка Венкова. Пак за младите овошки на пролет насадени, трябва ли да ги третирам по описания начин, имат само по 2 клонки. Вече отговорих достатъчно подробно на този въпрос. Следващ въпрос към това видео на Даниела С. Сега е късно сигурно за торене, вече имам Яра Мила, а и заради снега не мога и да напръскам. Яра Мила е марка тор, не мисля, че е определен тор и важно е в случая да е тор, който, особено когато е начинаещ човек, да е тор, който се води за есенно подхранване на растенията или по-скоро да не съдържа голямо количество азот, количеството азот да не е по-голямо от калия и фосфора. Сега при зазимяването, при настъпването на студения сезон, калия и фосфора най-вече са доста по-важни за растенията, защото те подхранват техните корени. Азотът стимулира растеж вегетативен, на листна маса, на леторастие и така нататък, който сега не е нужен. Но естествено, турът ще съдържа някакъв азот евентуално и е хубаво, ако човек е по-начинаещ, да подбере тор, който си се води за плододаващи растения за есенно подхранване. По този начин малко може да се обърка, но другото, на което да се обърне внимание, ако не подберем такъв специален тор, е просто да няма прекалено много азот, за да не е при някакво затопляне, защото то може да е валяло сняг. Най-вероятно сега вече е доста затоплено, една седмица по-късно, да не се стимулира нов растеж на растенията. Сега при овошките надали ще стане това, но при други по-малки растения е възможно да се стимулира нов растеж при едно затопляне от 2 седмици, например, ако сме подхранили с азот повече. Затова азотът не се препоръчва да е в голямо количество в торовете, с които подхранваме растенията в есенния сезон. Другото, което може да се напръска сега в сух ден, слънчев ден, температурата да е около 5 градуса, над 5 градуса, може да се напръска без никакъв проблем. През цялата зима се правят зимни пръскания,
Затова не е с падането на снега всичко да приключва при грижите за овошките. Даже смея да твърдя, че зимните пръскания са доста важни при овошките, особено рано, късна зима да го нарека, не рано на пролет, късна зима, когато вече пъпките леко започват да набъбват, преди естествено, много преди цъфтеж, много преди разлистване, но в късната зима тогава също са едни от най-важните пръскания. И последното видео от предходната седмица на The Garden Utopia, засаждането продължава. Нямах въпрос, който мога да извадя от това видео и просто се надявам да не са ви скучни тези видеа с засаждането. Сега следващото, което ще бъде тук за подрязване на лавандула и рози, самото разчистване преди да започна да засаждам вече в слънчевите лехи. Растенията, които подрязвам късна есен, ще бъдат, защото в по-слънчевите части от повече растения има така многогодишни, на които премахвам листа, стебла, не хръстовидни растения, а многогодишни перенни растения. Ще видим и растенията, които ще засаждаме и горе-долу ще премина в първото видео към това какви промени съм замислила в отделните лехи тук, които са на слънчевите места. Благодаря ви, че бяхте с мен в днешното видео. Надявам се да са ви били полезни тези отговори на въпроси, както и да ви харесват видеята от основния канал. Абонирайте се и за двата канала, ако още не сте го направили, и ще се радвам да се видим в следващите видеа и тук на Garden Utopia клипове. От мен довиждане и до нови срещи!